Това е Hotspot. Как се казвате? Габи. Кристиан. Русица. Добре, кога ще поздравите днес? Еми, цялото в ФСГ. Кво е ФСГ-то? Я го преведи на български. Пианско-стопанска гимназия. Добре, цялата. Да, цялата. Ти? Стефан от строителния техникум и цялата първа английска. Добре. Търговско-банковата. Добре, вие сте една прекрасна млада двойка, нали така? Да. Колко време сте заедно? Един ден. Пожелавам ви успех. Добре, ти имаш си гаджет. Да. Как се казва? Любо. Колко е? Вие ли сте 1-2 дни? Не, 4. 4 дни. Браво! Какви съвети ще дадеш на младата двойка? Ти с толкова много опит. Това е тайната. Еми, постоянство. Добре. Кажете сега коя песен да чуем. Can't Let Go. Добре, нека да чуем сега.